Книгата Обеждаване и влияние в Ордъмис е ориентирана към всички, които искат да използват убедителни стратегии, за да спечелят доверието на хората и да ги убедят да следват предложенията им. Авторката Елизабет Кюнке разглежда различни аспекти на въздействието като увереността в себе си, личният стил, уменията за слушане, адаптивността и владеенето на телесни сигнали. Тя също така обсъжда ключови концепции като връзката между слушателя и оратора, научаването как да се адаптирате към стила на взимане на решения на аудиторията и как да мотивирате другите, като използвате тактики, които да задоволяват техните потребности и желания. Книгата съдържа и съвети за освояване на техниката, за успешно представяне, откриване на общ език с аудиторията и как да привлечете и задържите вниманието им как да постигнете желаните резултати чрез другите, как да накарате хората да се чувстват добре и как да адаптирате своя подход спрямо различните аудитории. Отговорите ви очакват в книгата «Обеждаване и влияние в Ордъмис».